Скъпи приятели, искам да ви споделя нещо изключително важно, нещо, което усещам с всяка клетка на тялото си. Днес започва един нов период. Това е период на здравия разум, на радостните емоции и на щастливите преживявания. Новото време вече дойде. То не е някъде там в бъдещето. То е тук и сега. И ни кани да пристъпим в него с дигната глава. Много често мои клиенти ме питат, защо животът им е толкова труден или защо в живота им се повтарят едни и същи ситуации. Истината е много проста. Защото емоциите, които проявявате в ежедневието си днес, се проектират като вашите бъдещи житейски ситуации. Нашият вътрешен свят е архитектът на нашата реалност. И ако излъчваме страх, гняв, съмнения, утрешния ден ще ни донесе ситуации, които да оправдаят този страх. Но ако променим честотата, ако променим фокуса, всичко се променя. Моят призив към всеки един от вас е: изберете съзнателно как да живеете. Живейте с любов. Обичайте себе си. Обичайте хората около вас. Изразявайте признателност, благодарност за малките неща. Празнувайте в радост. Намирайте поводи за усмивка. Изпитвайте вълнения от живота. И вярвайте, че най-доброто предстои. Бъдете творци, а не жертви. Спрете да чакате светът да се промени, за да бъдете щастливи. Бъдете щастливи сега, за да се промени светът около вас. Спрете да носите товарът на миналото. Новото време изисква от нас да бъдем смели, светли, осъзнати. И всеки път, когато усетите напрежение, си кажете: аз избирам какво бъдеще да сътворя в този момент. Вярвам във всеки един от вас и знам, че имате силата да превърнете живота си в най-добрия шедьовър.